руските отношения, които коментирахме в първата част на предаването днес. Сега ще отправим поглед към вътрешнополитическите теми, които са на дневен ред. С събеседниците ни в студиото, Георги Дъсков от Българското национално радио и господин Евгений Петров от електронния вестник ВВести.бг. Мерси. Промените в изборния кодекс, господин Петров, защо трябва да се мине през такова напрежение, през такива скандали, препирни, знаем всичко, че когато наближат избори, едва ли не по написана традиция, партиите отварят така наречената кутия на Пандора. Но защо трябваше да преминем през всичко това, за да се върнем на старото положение? Ами народа отдавна го е казал, бе. Ум царува, ум робува, ум патки паса. Значи това е първото. И второто е, нали, човек е бил единственото животно, което два пъти се спъва в един и същи камък или там, каквото ще да е. В едно и също препятствие, защото предния път го играхме по същия начин. Отвори се, айде да не го казваме кутията на Пандора, отвориха се промените в изборния кодекс уж за някои детайли и след което, като заваляха от всички политически сили, това беше предния път. Едни предложения, едни работи, се дигнаха скандалите, в момента се получи горе-долу същото. И то, доколкото успях да разбера, нали, вината не беше точно в ДПС, а в малкия коалиционен партньор, който искаше някои неща там, свързани с преференциите. И оттам, нали, се предизвика цялата тая суматоха, която сега просто ще направи един кръг, доколкото разбирам. И основните неща, които предизвикват реакциите на хората, ще се върнат в старото положение. Говоря за преференциите най-вече и другото е за което обаче е в страни от президентското вето новата избора на нова ЦИК. Е, това бяха аргументите на БСП да напусне парламент. Не, те имат още няколко аргументи. Имаха, става въпрос за, нали, подсъдността на жалбите на комисиите. И машинното гласуване. Има и още едно. И машинното гласуване, както и броя на членовете на, т.е. процента на членовете на комисията, при които се взимат решения, от 2/3 станаха 50+1, при което опозицията остро реагира, каза, че управляващите винаги могат да си направят 50+1. А всъщност истината е, значи, то са като двете страни на една монета. Обратният вариант, затова казвам, че това са технически проблеми, те изобщо не касаят изборния процес. Обратният вариант обаче е, че при необходимост от 2/3 опозицията пък винаги може да си хване шапката да излезе и тогава да не може да се вземе решение. Тоест, нещата са... Ножа има две остриета в случая. Господин Дъсков, вие как видяхте тези промени? Защо се отвориха изобщо след като се връщат на начално положение, преди изобщо да бяха променени нещата? Това, което аз виждам, че една част от народните представители от мнозинството си бяха по някакъв начин постигнали съгласие за тия промени, най-вече за преференциите, които притесняваха основно ДПС. И аргумента на ДПС беше, че с човек с 10 или 15 преференциални гласа може да фактически да измести втория в листата. Първия е бетониран, той е недосегаем. Първия не може да се промени, независимо от броя на преференциите. Сега защо това беше направено и дали хората, които бяха двигатели на промените, господин Кирилов, Данил Кирилов и той излезе като фронтмен на тая промяна. Дали недостатъчно добре е преценил чисто политически ефекта, но ефекта беше отрицателен, никой не го хареса това. А как според вас ще излезат управляващите от тази ситуация? Защото в крайна сметка всички скочиха срещу преференциите. Ние да припомним, че за избор на евродепутати до сега само от 52 или 3 български евродепутати, които са влизали в Европарламента, само 2 са били избирани с преференции. Тоест около 2%. И то по случайност. Дали е случайност 15-15. Да. 15-15 беше случайно. Не, там си беше случайност. Оставаме на страна това дали е било случайност или е било не е случайност. Но имаше, нали, и реално пренареждане имаше.
Да, при господин Светослав Малинов, който да, измести Меглена Кунева. Това беше другата преференция. Блок, но това беше реално и осъзнато. Докато другото беше случайно. Но при тези прагове, които в момента съществуват, т.е. те вече не съществуват, но има уверението, че ще се върнат обратно. Те продължат да съществуват. При тези прагове и при цялата тази кампания, която хората вече осъзнават, че всъщност имат инструмент да пренареждат листата, е възможно да има пренареждане. Аз харесвам този начин на избиране и на изобщо възможностите, които хората биха получили да пренаредят листи, които са правени иначе в по-тесен кръг. Защото в крайна сметка листите се правят от няколко души, независимо какво се говори, че би имало широко обсъждане вътре в партията и така нататък. Но когато човек си остане сам с химикалката и с бюлетината и вече не зависи от други фактори, би могъл да си пренареди листата и това е много силен инструмент да накара хората, които са вътре в листата, да работят за така, че да ги харесат хората. Драмата с Обединените патриоти, господин Петров, епизод пореден. Да, кой да води бащина? Дружина ли е единствения проблем при тях или има и нещо друго? Не, мисля, че нещата са на лична основа там, защото на идеологическа основа не виждам какви разлики може да има. Но да ви кажа, това за преференциалния вод, цялата тая остра реакция, която беше от партиите, забележете, не от хората, от партиите, защото от хората си е друго, малко лицемерна, защото няма партия, която много да гори от желание, нито ДПС, нито БСП, нито ГЕРБ, основните партии говоря, които да горят от желание някой да им пренарежда хората. Но от друга страна, защото аз също съм за преференциите, това ще изправи самите партии, когато правят листите, пред един много сериозен ангажимент. Те трябва да мислят какви хора поставят, защото не могат да поставят първо който иде след първите избираеми места. Значи представят си в един регион има да речем 15 места. Реално погледнато, първите 6-7 от големите партии могат да влязат. Варна, София, но това е само за парламентарните избори. А надолу не гледат какво слагат. Това е много точно забележка, защото точно това исках да напомня. Ние си говорим тук за евроизборите, колко души са били с преференции. Не, но когато изборите, промените в изборния кодекс се правят за всички видови избори. Така че ние не можем да имаме, или поне никой не го е казал това, ние не можем да имаме за евроизборите един праг, за местните избори втория, за парламентарните... ВМРО предлага за местните избори различна преференция. Казвам, че към момента това се дискутира. Това се предлага. А ако има вече различните преференции, това е отделен въпрос. Но така или иначе партийните ядра, защото те не са 3-4 души, те се събират в областните там центрове партийни и решават. Но така или иначе, аз съм го напомнил и друг път, трябва да си даваме сметка, че примерно ако в БСП или в ГЕРБ имаш стотина хиляди членове на партията и за теб гласуват 1 милион, т.е. 10 пъти повече са симпатизантите, които не взимат участие в реденето на листите. Тогава, след като са 10 пъти повече, трябва да им се даде шанс поне да имат право да това, което им се предлага, да го пренарежат. И там все пак хората трябва да си опичат такова. Господин Дъсколов, БСП и тяхната крайна позиция за напускането на парламента, доколко те ще се възползват от тази ситуация, които сами създадоха, и доколко имат възможност, оставиха ли си вратичка да се върнат обратно? Аз сега не виждам. Значи има в момента поне две крила в БСП. Едното крило, което там разлома минава дали ти си с Корнелия Нинова или си против нея. Слушах господин Красимир Янков, който осигури гласове за госпожа Нинова, за да стане тя председател на партията, при което последва изхвърлянето му от изпълнителното бюро.
по правилото, ако си депутат, не може да си член на ръководството. Той е обиден и говореше, че иска нов национален съвет, където да се вземе друго решение. В смисъл да се ревизира решението, което Националният съвет е взел за напускане. Там съотношението, като както го гледаме, е 1:3. Едно към за кой, три за кой? Едно за опозицията, три за, за Корнелия Нинова. Но има такива гласове, на мен до някъде ми звучат разумни, защото както и да се въртат нещата, БСП почти вече някакси няма реални съюзници на терена. Има васали някакви, които са без НДСР, Александър Стамбулиски, макар че и него го изтърваха. Има някакви други такива движения за социален хуманизъм, на които им отпуска по една-две депутатски бройки, две-три комунистически партии, които си ги инкорпорира. И обаче реален политически съюзник е президента Радев. Реален, който е субект политически и има значение за това, което става в България. Политиката. И Красимир Янков, това, което го слушах да казва, казва, ето сега президента връща изборния кодекс. В голяма степен с мотивите, с които ние напуснахме. Ветото предстои да се гласува. Нашето място в момента е в парламента, за да може да работим по същество. Има резон това. Сега, разбира се, отговорността на един политически лидер, като е госпожа Корнелия Нинова, си е негова. Той си носи, лидерът си носи тази отговорност. Тя е преценила така. Получила е така или иначе доверието на колективния орган, тези 100 човека там, дето гласуват. Ей, на конгрес също го гласувах. На заседание съвет на БСП. На БСП. Да. Така че, не, то беше на Националния съвет. На конгреса нямаше такова нещо. Така или иначе, тя си избрала това като поведение. На мен, така странично, без да съм много навътре в нещата, макар че нали, работата ни е да говорим с разни хора и да виждаме на къде върват нещата. На мен, лично позицията на господин Красимир Янков ми се струва разумна. Значи може да се каже, ние не сме сложили капаците. Сега в момента има ситуация, в която се налага да сме в парламента, както беше разумно, на мен ми изглежда разумно, и да се върне БСП в парламента за ратификацията на членството на Македония в НАТО. Това беше абсолютно разумно, след това пак излиза и пак си бойкотира. Но има някои неща, които са нюанси, но пак казвам, ние отстрани може да седим да даваме акъл, но в крайна сметка решението си е на този, който носи отговорността. Господин Петров, вие мислите ли, че БСП може да създаде революционна ситуация, така че да спечели? За сега такава няма. Не, тя се опитва да създаде революционна ситуация, както винаги революционните ситуации, особено в Русия, се създават от някакво много малко малцинство. Те са повече, но както и да е. Вижте, днес Корнелия Нинова каза, че биха се върнали в парламента при положение, че се приема вето на президента по всички точки. В бизнеса на това му се казва стоп оферта и отхвърлящ оферта. Тоест, естествено, тя великолепно знае, че ГЕРБ и Обединени патриоти, в някои отношения и ДПС, никога няма да приемат всички точки, по които президентът е наложил вето. Те казаха вече, да не се повтаряме сега тук да губим ефирно време, преференциите. Всичко останало ще го отхвърлим, да. Да, всичко останало ще го отхвърлят. Така че за мен също е малко неестествено това поведение, защото вижте, когато човек отиде в парламент и говори с хора, било от едните парламентари, било от другото, тежи им и все повече им тежи тази липса на все пак на средства. Те получават по една трета от заплатата си около 1300 лева, от които обаче тази една трета почти цялата отива в осигуровки. Те получават 70-80-100 лева. Това не е мотив за пренебрегване. Повечето българи не вярват, че депутатите живеят от заплата. Така е. Така е, но ако говорим за депутатските заплати, това е един това е безспорен факт. И сега има нещо друго, като казах, си говорим с разни депутати.
Тази една трета, за които говори колегата, които са противници на Корнелия Нинова, тази една трета много хора изразяват категорично съмнение дали изобщо ще работят за евроизборите. Това не са местни избори, това не са парламентарни избори, където нещата зависят. Как се представи партията, колко депутати ще вкарали, колко кмета ще имат, става въпрос за... И доста хора от ляво очакват саботаж или пък просто почти никаква кампания. Пас. Да, пас. Почти никаква кампания няма да, само да се допълня, ако... на тези места. Завършваме с едно изречение, господин Дъсков. Македонската опозиция, зона за ФСДСМЕ, напускаше парламента, дет се вика на всеки 3 месеца излизаше и стоеше навън, после се вършеше за по един месец. Това в крайна сметка даде резултат. Зоран Заев дойде на власт. Обаче не е сигурно, че тук ще сработи също. Благодаря ви за това участие и на двамата. Георги Дъсков и Евгений Петров, гости в днешните две издания на Темите. Благодаря ви и до нови срещи, както се казва, в следващи предавания да коментираме актуалните теми, които винаги тук ви предлагаме на вас, уважаеми зрители и слушатели. Довиждане, дочуване, до утре.